са силни новите композиции. Нормално все пак Олимпиада ни чака. Новите съчетания за 2016 година са по музика на Георги Андреев и от филма «Матрицата». В този период мисля, че сме в добра форма. Ансамбълът ще бъде единственият ми отбор на Олимпийските игри в Рио де Жанейро, но големите очаквания не плашат момичетата. Не тръгваме с пълните кошници за медали и прочее, камо ли пък за златни медали, както вие очаквате. Върви ли подготовката по начина, по който искате, за да спечелите медал от Олимпиадата? Да, на този етап смятам, че върви. Единственото, от което така мога да се притеснявам, е да нямат момичетата контузия. Оттам нататък чисто технически смятам, че ще се справят. Чувстваме се добре и се надяваме, че от тук нататък ще продължаваме да влизаме в още по-добра форма. Първото състезание за годината е след 2 седмици, турнир в Москва, където ансамбълът ще защитава титлата си от миналата година. Какво да очаквам от първото състезание в Москва след няколко дни? Ние ще дадем най-доброто от себе си. Надяваме се да се харесат композициите и да изиграем съчетанията по най-добрия начин.